И здравейте хора, аз съм Пробой и да, днес ще направя един информационен клип. Искам да ви кажа, че не знам, ако продължавам в все същия дух така без абонати, може да спирам да снимам. И да, искам да помоля всички вас, които гледате, да ми помогнете, за да мога да събера поне 50 абоната и да продължат клиповете, за да мога поне, разбирате ме, да си изпълня 100 абоната. И после ще почнем да правим още много клипове, но аз така с толкова много, даже май съм направил 13 клипове, не знам колко са, но само 24 абоната, не знам. Искам да ви помоля, който може да се абонира, който иска да ми помогне и да хареса клипа. И мисля да продължа, мисля да качвам, да направя една поредица от рандом клипове в рандом сервер на Minecraft. Аз съм направил 2 епизода, но не съм ги качил все още. И да, като цяло, общо взето е това за клипа. Да, пак казвам, ако искате да ми помогнете да се събера самите и учтиви абонати и така поне да ми помогнете, да се абонирате и да харесате клипа. И да, хора, аз бях Пробой и ще се видим в друг клип и до скоро!